Как да измерим детското кръче? Това със сигурност е един въпрос, който вълнува много родители. Използвайте лист или, ако е по-удобно за вас, мерилката, която се намира в нашия сайт. Поставете я близо до стена. Сложете кръчето на детенцето с опряна петичка до стената и отбележете най-дългият пръст докъде стига. Измерете и двете кръчета, защото понякога се случва едното да е малко по-дълго от другото. Добавете към измереното от 0,6 до 1,2 см за по-голям комфорт, за да не се притискат детските пръсти. Те трябва да растат на свобода. Ако имате някакви въпроси, нашият екип с удоволствие ще отговори на всички тях. Към всеки наш продукт има таблица с размери и бихте могли да я консултирате. Дори да сте сигурни в размера, който сте взели, най-добре е да бъде пробвана обувката на място в магазин. Колев и Колев, създадени за игра.